Здравейте, дами и господа! Както знаете, бях правил епизоди на SAMP. Извинете, че повече няма да правя, но ми се прецака много яко и ако искате, ми помогнете, че да направя още много хубави епизоди с хубави дрифтчета. Ми дайте скайпа си или каквото е там и да ми помогнете да си го правя, да правя много по-хубави и вие да участвате в тях. Аз сега само не играя. Искам да кажа, че в момента правя само клипа да ме чуете. Не е за друго, така че аз ще спирам клипа и след малко ще направя още един и така. Бай, казах ви, ако искате да правя клипове и вие да участвате в тях на SAMP, но той ми е развален, си дайте скайпа в коментарите или налично, не знам, но да ми помогнете все пак и толкова, ако искате другия път да играя на Need for Speed. Пишете коментари и такви неща. За този клип не е нужно, но само си дайте скайповете. Чао!